Пътешествениците разказват, че ако искаш да опознаеш една страна, трябва да се отстраниш от големите градове и да я потърсиш в малките общини. Само там се откриват красотата на природата, дълбините на историята и магията на автентичната култура. Пример за това е община Средец. И все пак трябва много да внимаваме, когато наричаме община Средец малка. Тя е малка само по население. Във всяко друго отношение тя е голяма. Например, тя е една от най-големите по територия страната. Тя е сред общините с най-разнообразен релеф и най-запазена природа. Средец е сред общините с най-древна история, пазител на традициите. И в същото време, сърцето ѝ е модерен град. Днешният Средец е красив и модерен град, който се гордее с етнографските си комплекси, Карабонарска къща и Байлова къща, където посетителят може да се запознае с бита на някогашните обитатели на града и да се докосне до майсторството и юсета за красота на странджанската жена, която сама изработвала облеклото си. Със Средеца свързани множество значими фигури от историята, културата и спорта. Известно време тук проповядва първият български архиерей след падането на България под османско владичество Софроний Врачански. Градът се гордее и със световни и олимпийски шампион по борба Продан Гарджев. Освен с него, общината има и дългогодишна традиция в изграждането на добри спортисти. За това са отговорни популярните спортни клубове – футболен клуб Странджа 2010, волейболен клуб Странджа и спортен клуб по корабомодализъм модел Яхт клуб Средец. Във всеки случай, най-прочутият спортен клуб в община Средец, който съвсем спокойно може да се нарече Златният клуб, е клубът по борба Странджа 2001. Той се слави с това, че в периода 2009-2012 година състезателите му са участвали в 30 състезания, като са спечелили 13 златни, 25 сребърни и 44 бронзови медала. В над 100 годишното читалище ще се потопите в магията на характерните местни танци, чието корени са в дълбините на времето от преди Римската империя. Така както пазят традициите си, жителите на община Средец са запазили вековен орех. Разходката назад в историята действително може да ви прати във времето на римските легиони. На 13 км югоисточно от Средец се намира националния археологически резерват Делтум Дебелт. Колонията Флавио Пацис Делтум Зиум или накратко Делтум се намира в землището на село Дебелт. След като отслужили 30-те си години в армията, римските легионери получавали земя. За такива ветерани през първи век е основан Делтум. Градът е бил пристанище на Мандренското езеро, застроен в типичния за римското градоустройство ортогонален план с отлични водоснабдяване и канализация. Той е имал разкошни храмове и една от най-големите бани, разкривани по нашите земи. Делтум е включен в пределите на България от българския хан Крум. По това време градът е вече епископски център, запазени са останките на църква и множество печати на българския цар Борис Покръстителят. Това кара археолозите да предположат, че в този граничен между България и Византия град е извършено покръстването на българския владетел. Край църквата е открита и митница, която за сега е единствена по рода си у нас. Любознателният пътешественик сигурно е забелязал, че името Делтум има тракийски произход, от най-старото познато население по тези земи. В
това няма нищо чудно. Цялата община Средец попада в свещена за траките територия. Край почти всички села в общината могат да се открият долмени и мегалитни структури. Край селата Долно и Горно Ябълково има няколко защитени местности с долмени. Някои от тях са на възраст между 4 и 5 хиляди години. Долно Ябълково не можем да пропуснем и тракийското скално светилище Големия камък или Марков камък. Много легенди съществуват за него, но то много напомня друго грандиозно странджанско светилище – Беглик-Таш. Огромният камък лежи на две точки върху скалната си основа. Сравнително доскоро хората от няколко села минавали през процепа – за здраве и за да покажат, че са праведни. Колкото и древна да е тракийската култура, тя не е изчезнала напълно. А християнството има дълбоки корени тук. Голямо Буковския манастир, Свети живоприемни източник и паметник на културата е единственият действащ манастир в тази част на България. Изпод манастирската базилика извира вода, а местни легенди твърдят, че тя е лековита. Предполага се, че е издигнат на мястото на Парорийския манастир, където възниква школата на исихастите. Направление, което владее източното православие през 13 и 14 век. А за колоните на манастирската базилика са използвани материали от древния Делтум. Освен истории и фолклор, община Средец предлага запазена природа. Местността Белия камък е защитена, за да се запази обиталището на редките видове птици. Красивата планинска природа и горските масиви предлагат отлични възможности за ловен туризъм. Поречието на блестящата Факийска река има множество места за отдих, където пътешественикът може да се отдаде на страстта си към риболова. Ако човек се интересува просто от разходки с планината, областният център Средец е отправна точка към две прекрасни туристически местности. Божура разполага с леглова база, места за кратък отдих и хранене, детски катове. Местността Царски кладенец е защитена територия, защото е находище на див божур. Красивото цвете е дало името си на един от най-престижните национални фолклорни фестивали – Божура Средец. Човек трябва много да внимава, когато нарича община Средец малка. Тя е малка само по население. Колкото и да я обхождат пътешествениците, все нещо от богатството и магията и ще остане скрито. Колкото и пъти да я посетят, винаги ще има какво да открият.